Baby, from L.A. to Larry to O. Talking that shit, man, you go get it, no? Здравейте на всички, добре дошли, аз съм The Shape, а не се намирате във видеото, което ви обяснявам как да се направите различата, която аз използвам за Fortnite. И така, като всички ме питахте как имам стрейч резолюция, сега ще ви обясня. Така, при положение, че в момента пивам тази резолюция. Две секунди. Така. Окей. В момента трябва да си направя или cancel сега. Ще е 2 секунди само. Окей. Okay. Имаме customize. И ето тук, what? Това е за PC, това е за custom. Не знам, защото 32 бита между носета. Така. Да кажем, че в момента нямаме тази резолюция. Искате ли да се направите резолюцията custom? Така, какво е нужно? Ако сте на Nvidia, ще ви обясня. Натискате Customize, Create Custom Resolution и тук пишете 1440 на 1080. И това е, натискате Тест. И сега ще чакам да излезе само на вас. Ето това е резолюцията, натискате Yes. И се върши старата ви. Натискате OK. И за момента всичко е нормално. Като натискате тук, където се натискате Apply. Обаче става тази лица, която аз ползвам на стримовете по принцип. Окей. Okay. Сега, но не е това всичко. След това трябва да влезете в процент. Local App Data процент. И намерите Fortnite Game. Да натиснете Saved. След това Config Windows Client Game User Settings. И намерите Resolution Size X и Y. Хикса го правите на 1440, а Y на 1080. Това е за хора, които са с Full HD монитор, но вече мисля, че днешно време няма хора, които да не са с Full HD, повече са с Full HD монитор. Тъй, че общо това е, което имате да направите, това да го смените. И също така, ако сте да локнете FPS-а на повече от 60, пилно на 80, може да смените ето от тук, пилно пишете тук 90 и ще бъде локнат на 90. И общо взето да, това е. Играта ви ще бъде на тази резолюция. А сега, благодарение на Добстра, ще ви покажа, по-точно той го е снимал, и ще ви покажа как да се сложите и с, ако сте с Radeon карта. Така че, Local Update също трябва да правите, просто ето тук Customizer ще ви покажа там. Така че, благодаря, че гледахте. Насладете се сега на това как да сложите с, ако сте с Radeon карта и AMD карта. И такова. И общо взето, да, просто може да просто да натиснете лайк бутона, сега ще пусна малко музичка и благодаря, че гледахте, харесайте това клипче, абонирайте се, ако не сте го направили. Ако сте нов в канала, чао и до следващото клипче. Пъпис!